Представи си, че преди да се родиш, говориш с Създателя на Вселената и ти се дава възможност да избереш какъв човек искаш да бъдеш. Казваш: искам да бъда най-смелият. Създателят отговаря: тогава ще ти дам чудовища, които да те плашат, за да се научиш да побеждаваш страха. Казваш: искам да бъда търпелив. Създателят отвръща: тогава ще ти дам дълги, трудни пътища, за да усвоиш изкуството на чакането. Казваш: искам да бъда мъдър. Създателят се усмихва и казва: тогава ще те оставя да се сблъскаш с провали. Провали, които ще смачкат духа ти, за да разбереш истинската стойност на мъдростта. Тогава се колебаеш и питаш: звучи трудно. Можеш ли просто да ми дадеш добър живот? Създателят те поглежда и казва: добрият живот не е лесен. Както ковачът измерва стоманата по нейната здравина, така и аз ще те измеря според това какъв човек ще станеш след огъня и чука. Добрият живот е този, който те изковава в добър човек. А това, сине мой, е труден живот.